Как да научим тоновете на гайдата в няколко лесни стъпки? Първа стъпка. Горната ръка, когато е отпушена по този начин, трите пръста във въздуха е тонът ла на втора октава. Може да се изпълнява ла и по този начин, когато трите пръста са запушени. Когато запушим палеца е тонът сол. Когато двата пръста на горната ръка са вдигнати е тонът фа диез. Ето по този начин, когато запушим средният пръст е фа. Когато оставим само единият пръст е ми. И слизаме на долната ръка. Палеца и котрето ги държим за опора. Така е тонът ре. Трите пръста във въздуха е тонът до. Двата пръста вдигнати по този начин е си. Само котрето е тонът ла. И така е сол, когато запушим всички пръсти. Сол излиза от дупката отдолу. Ако това видео ви е харесало, споделете за още.